Гледате Комбина. Сега Краси Боев ще ни срещне с брата на Христо Стоичков Цанко. Бившият футболист и настоящ бизнесмен за първи път дава телевизионно интервю, а поводът е сблъсъка му с пловдивската полиция. Цанко Стоичков твърди, че от години е подлаган на тормоз от страна на органите на реда. Как се живее в сянката на носителя на златната топка? Вижте. Заповядайте, заповядайте. Здрасти, Цанко. Здрасти, как си? Добре, да те представя на хората, може би някой не те знае. Цанко Стоичков, бивш футболист, бизнесмен и брат на Христо Стоичков. Най-голямата футболна звезда на България и в света. Дошли сме ти на гости. Заповядайте, заповядайте. Виждам нещо, което е уникално. Преди да ни разкажа всичко останало, това е нещо абсолютно уникално. Това по средата. Това е моят любимец, Дон Диегито. Марадона. Армандо Марадона. Татко, лека му пръс. И аз. Много сълзи хвърлих на тази среща. Приеме като все едно сме брати. Цанко, ние сме ти дошли на гости, обаче поводът не е добър. Ти имаш проблем. И то не е малък. Какво се случва с тебе? На 1 май на главен булевард Христо Ботев на червен светофар спираме. До мен бял бус. Обръщам се да ги погледна. Те ме гледат, аз ги гледам, те ме гледат. Нищо. След 50 метра завиха пред мен и слезнаха от буса. 8 или 10 човека, стресирах се. Гледам на огледалото и към някой зад мен ще правим нещо, ще участвам в някаква акция. Така първо се задоволих. Погледнах на огледалото, няма никой зад мен. Дойдоха, слезнаха, застанаха две момчета до колата. Никой не се представи. Оттам свалиха ме от колата, починаха да обискират колата, мен също. Никакви обяснения. Документ – никакъв. Свидетел – никакъв. Не ти ли мина през ума, че те отвичат? Час от секундата ми мина. Чуваме и гледаме постоянно по новините, униформи ни спират, така и така. Знам брат на Христо Стоичков. Всичко ми минава през, всичко ми мина. Какво се случва, хора? Нещо да не бъркате човека. Никой нищо не обяснява. На по-късен етап обяснение все пак се намира. От пловдивската полиция заявиха за Комбина, че на 1 май въпросният водач е бил спрян за проверка, след като прави впечатление, че управляваният от него автомобил се движи, създавайки предпоставки за пътно-транспортно произшествие. По закон, полицаите има ли право да го спрат и да извършат логичните последващи проверки за наркотици и алкохол? Вика, трябва да се качиш с нас в буса. По каква причина трябва да се качвам? Качвай се, ни се обясняй. Окей, няма проблем. Има, закараха в КАТ. Трябва да дадеш проби за наркотици. Викам, моля, аз. Викам, добре, супер. Първото отрицателно, второто отрицателно, до шестото. Всички отрицателни. Появи се един друг господин униформен. Даде ми дрегер за алкохол. Пил ли си? Викам, пил съм. Вода и 3 кафета. Сега ще видим. Давай, на дрегерчето 3 нулички. Викам, благодаря ви за доверието. Двамата, които се държаха много нагло, този, който се возеше в буса на първа седалка, не знам ти дали ще ма търсиш, но ще търса. Той и още едно момченце, където явно е някакъв новичък, те се държаха недобре. И изведнъж всички в купум се качиха в белия бус. Тръгнах да ги догонвам, викам към колата, щях че да ме връщате, господа. Никой не дава обяснение. Запалиха си буса, тръгнаха си. Няма проблем. Викнах си такси и си отидах да си прибирам колата. Само че си обискирах аз сам там. Защо да не видиш дали няма... Аз не знам какво си случва. Мен ще ме спират да ми правят обиск. Господа полицаи, отивайте нощем по дискотеките, там са вашите хора. Голям стрес. От първи не карам кола, детето ми ходи с такси на училище или с рейс. Не мога да си закарам детето. Защо? Ами защото вече изпитвам някакъв страх. Пуснал съм жалба срещу вас. Вие не можете да правите каквото си искате. Аз имам човешки права. Аз съм гражданин на Република България. И в същото време си брат на Христо Стоичков. Точно така. Знаеш ли колко ще бъде, може би, престижно, ако заковат брата на Христо Стоичков в някакво престъпление? Няма да им дам тази възможност на господата. Аз не съм известен. Брат ми е известен. Това, че аз съм брат, окей.
4 години ме викат в полицията да се подписвам на декларация против престъпления, против това, преди избори обаче. Само преди избори. Че кой съм аз да отговарям за изборите в България, бе господа? Кой съм аз? Какво подписвам? Протокол против престъпления. Следователите, които са наистина много добри, питам го добре, какво се случва? Влезнал си в някакъв списък. Какъв е този списък, бе човек? Агитирал съм. Кой съм агитирал? В кой се убях? Къде ма видяхте? Къде ма снимахте? Какво се случи? Ще ви търся обяснение. Чакам още малко правителство да се сформира като цяло. Ще помоля да ми приемат вътре в парламента. Не е ли много по-лесно, вместо да ходиш до парламента и да влизаш там, да се обадиш на Христо Стоичков, който има достатъчно връзки в България и по целия свят, и да му кажеш, брат ми, тормозът ме, помагай. Не. Няма да му се обада под никаква форма да му казвам помагай, защото аз не съм съгрешил с нищо. Аз съм на 37 години. Когато бях по-малък, му звънях. Знам какво искам от живота. Имам номерата на достатъчно хора, които са вътре, за да им се обада лично. Как живееш извън това? Няма извън това. Живея нормално, като всички останали българи. С какво се занимаваш в момента? Една бензиностанция. Това е. Ти също беше футболист. Играех доста... Добре се развиваха нещата, но на 13 години проблем ми откриха със сърцето. Преди 5 години втори проблем. Но не е това причината. Причината е голяма сянка. Много от малък тръгнаха да ме сравняват с господин Стоичков. Тежест, сянка, обади се на брат ти, да правиш нещо. Да ходатайствам. Общо взето сянката е огромна. Не се оплаквам. Аз съм горд, че имам такъв брат. Интернет пространството прелива от новини, че ти и Христо не се обичате и ти дори си се отказа от него. Четете и вярвайте каквото си искате. Кръвта, вода никога не може да стане. Аз няма как да се откажа от брат, от сестра, от майка, от дете. Разликата в годините ни е доста голяма. 13. Пререкания няма как да има. Аз мога само да го слушам, защото той да стигне на това ниво, колкото и да го плюят българите. Характера му бил такъв, характера му бил иначе. Не, Христо Стоичков е уникален мъжкар. Уникален. А чувате ли се? Си от този тип братя ли сте, които здрасти, какво правиш, брат ми? Добре съм, колата... Не го занимавам с такива дреболи. Човек си има достатъчно работа. Оставил съм го той, когато има време да се обажда. Той е днеска в Майами, другия ден в Чили, третия ден в Камбоджа. Да го занимавам с нашите глупости тук. Коли, полицаи ма спряли и решили така си играят с хорските съдби. Всъщност той не знае за това нещо. Ти не си не, въобще не съм му казал. За какво да му казвам? След толкова години, които минаха, още обажат ли ти се, за да ти кажат, абе, я се обади, моля ти се на брат ти, защото нещо да се случи, така да помогне? Аз няма да се обадят за каквото и да било. Не искам да ми се обаждат за Христо Стоичков. Ти ми каза, още при почнем интервюто, че общо взето не контактуваш с много хора в Пловдив. 20 години слушам слухове за мен. Махнете го, Цанко, той е зима. Какво взимам? Да, взимам. Кафенци си взимам от магазина, водичка минерална си взимам. Днеска си взехме сокче в полицейска чест. 20 години едни и същи интриги. С кой да излезна да се вида, с кой да излезна е така да се забавлявам, да слушам интриги. Аз съм бил на маса хора, които не ме познават. Само един не ме познаваш. Такива работи се наслушах за мен. Така, говорят за теб. Три часа ги слушах. Три часа ги слушах. Те не знаят, че ти си Цанко. Те не знаят кой съм аз. Да, това момче ме покани. И стояхме на масата. Само ме побутва отдолу и ме настъпва да не си отварям устата, да ги слушаме до край. Обаче на края на разговора, след третия час, станах с всички, че се запознах. Приятно ми, аз съм Цанко Стоичков. Но има и друго, мен вече почва да ме боли. По една единствена причина. Детето ми е на 12 години, почва да расте. Аз не искам да слуша глупости. Няколко пъти спомена дъщеря си и очевидно много обичаш. На какво я учиш? Това искаш да стане? От нея искам да е последователна, да се стегне и да учи. А ти самия, защото си още млад човек, мисли ли си нещо да се развиваш? Да правиш нещо различно от това, което правиш сега? Това в момента, което го правя от година и малко.
Преди това имах друг бизнес със заведения в Хармони. След като си продадах дружествените дялове, влезнах в при друг човек, той си изигра картите правилно, излага си ма качествено, няма значение това, живота продължава, има възход, има и падение, както има грешки, има и прошки. Са, може ли се кажа, че кажеш, че има възходи и падения, че са си по-нагоре, не си и надолу? Не, аз винаги съм си на едно ниво. Няма горе и долу. За мен аз съм си на едно ниво. Знам, че един ден остарявам и си отивам. И сега един абсолютно скандален въпрос ще ти задам. Много скандален. Скандален. Приемам го. Вярно ли е, че си от Левски? Да. Братът на Христо Стоичков. Да. Цанко казва, че от Левски. Чакам с нетърпение Наско Сираков да се върне в Левски. Наско Сираков винаги ми е бил любимец. Още от детските ми години. Ти си разбил сърцето на брат ти. Не, защо да разбивам сърцето на брат? Той има чувство физическа непоносимост към Левски и към Реал Мадрид. Ами той живот си е негов, моя си е друг. Всеки има право на избор в този живот. Ти представи си да бе станал звезда на Левски. Тази тайна никога не съм я казал, но ми беше мечта. След като играех в Петрич, исках да съм точно там. Никога не съм изподелил на никой, но това беше една от мечтите ми. А не, ти ли си искаше да си световно известен футболист? Сънувал ли си го? Като по-малък, да. Като по-малък, да, но такава е съдбата. Приемам нейните удари. Може ли да се каже, че си щастлив човек? Много съм щастлив. Уникално щастлив човек съм. Събуждам се здрав и заспивам здрав. Детето ми е добре, близките са ми добре. По-голямо щастие от това накъде? Да има 5 човека, които да те обичат и ти да обичаш тях. Това е най-голямото щастие. Пожелавам ти все така да си добре и да си щастлив.